Днес видеото няма да е свързано с игри, а ще направя реклама на един човек, който има малко абонати, но прави хубави клипчета. Пише се в YouTube Gameplay Vico BG. Ето го. Има 22 видеа, снима и на английски и на български. Снима и анимации. Има 6 абоната. Последното му клипче е правено преди 2 дни. Здравейте хора, мисля да играя днес една игра. И абонирайте се за него, за да правя още клипчета. Чао!